Здравейте, доктор Свеков, Мишо Косев се обажда. Искам да отложа пломбата за следващата седмица, защото всъщност се сетих, че е рождения ден на баба ми. А тя става на 80 години. Юбилей! Ще кажа, би трябвало да възпознаем с баба ми, тя е много готина. Да но се чуем преди тогава. Обичам те и до скоро. Здрасти, доктор Свеков, Мишо се обажда пак. Току-що осъзнах, че в предишното съобщение, без да исках, ти казах, че те обичам. Аз всъщност не те обичам. Мислих за баба ми на времето и просто се обърках. Извинявай, ако нали, си мислил, че те обичах или нещо такова. Това е абсурдно. Последно не те обичам. Ай, чао. Мишо е пак. Малко гадно ми стана току-що, когато ти казах така грубо, че не те обичам. Всъщност аз имам любов към всички, просто по различен начин. Примерно баба ми я обичам като баба. Нали? Тебе по-скоро те харесвам като приятел. Не като приятел, в смисъл, не стига, бе. Изобщо не бих си го помислил, нали, дано това не то обижда, просто мисля, че това, което ние сме правили с тебе, нали, в смисъл, че да ми влизаш в устата по този начин, в смисъл, това е много интимно. Виждаш това, което са между зъбите ми, скарваш неща, някакви такова мириши. Не, аз не казвам, че си грозен. Дори мисля, че си симпатичен, но... Почакай малко. Нека да започна от начало. Любовта е много сложно нещо. Трябва човек да е сериозен, когато казва на друг човек, че го обича. Ой, извинявай, машината ви ме прекъсна. Цял живот не мога да разбира защо го прилича това нещо на цвете. И така... Докато всяка сутрин не се събуждаш и отиваш в огледалото и повтаряш това, което ще кажеш на полицията, когато намерят трупа, ти не си влюбен. Здрасти, бабо, как си?